Здравейте! Аз съм Мария, а вие сте на живо с Между нас казано. Днес мой гост в предаването ще бъде Райко Кирилов. Очаквам и по-късно да се включите в нашия разговор на телефон 0700 20 123. Ne se facciai donele donche do mene Srce mi pregori donche za tebe Ne se facciai donele donche do mene Srce mi pregori donche za tebe što te zaljubih pa te izgubih što te zaljubih pa te izgubih Добре дошъл на Райко Кирилов в нашето предаване. Много ти благодаря, че прие поканата. Добре, Заварил, как няма да приема поканата? Аз чувствам телевизия Фолклор като част от мен. Това е телевизия, която може би най-българската телевизия. И не знам откъде да започна. Първо искам да ви поздравя за това прекрасно студио, което сте направили. Зрителите може би не знаят, гледат на екрана е различно, но тук се чувствам невероятно уютно, много комфортно. Аз също го гледах от екрана и не очаквах, просто очакванията са мен. Възхитен съм просто това, което видях на живо. Да знаят, че на живо е много по-хубаво от това, което е на екрана. Днес ще направим едно по-различно предаване с теб. Ще бъде посветено на нашите зрители. Те ще задават много въпроси към теб. Надявам се да им отговориш на всички. Сигурен съм, ако ще успея да отговоря на всички въпроси. Сигурно ще има много и различни въпроси, които може и тебе и мен да изненадат някои от тях, но... Дано, това е най-хубаво в нашата работа. Това е риска на живото предаване. Да започнем, ако искаш, още от начало с зрителските въпроси. Първият въпрос към теб, още с стартирането на живите ни предавания започна. Не знам дали си го гледал, когато ни беше на гости Николина Чакърдъкова, се обади един зрител от Пловдив. Да. И каза така: искам да попитам защо Райко Кирилов пее сръбски песни. И аз, тъй като не можах да му отговоря, ти си сега тук и мисля, че ти можеш да отговориш най-добре на въпроса, ако трябва да започнем с... Този зрител сигурно 20 дни не е спал от предаването и сега днес пак ще се обади. Цял месец. Да попита за това. Значи, аз в репертуара си имам десетки сръбски песни, много хубави песни сръбски. Мисля, че всеки един изпълнител трябва да има палитра от разнообразни песни, защото се налага много често в нашата работа. Аз тази година бях на 2 или 3 такива мероприятия заедно с сръбски певци и заедно съм пяли и български песни, заедно и сръбски песни. Даже в интернет са качили някои от моите изпълнения на сръбски песни, които поздравих хората, които бяха на концертите ми заедно. И съм... в моя репертуар може би десетки такива песни. Много песни съм направил, които... Примерно една песен като О майко, майко, която е на Мехо Пузич, пеят и сръбски изпълнители, пеят и македонски изпълнители, и аз съм я направил. И много други, примерно. Те са фолклорни песни, но аз мисля, че
всеки един от нас, ние сме балканска държава, на Балкански полуостров звуците са много подобни един от друг. Сръбските изпълнители пеят наши песни. Да се обиждаш от това нещо. Не, сръбски изпълнители пеят. Кой ли не изпя, примерно Йовано Йованке? Кой ли сръбски изпълнител не изпя? Защо па ние да не изпеем нещо, което на Балканите се пее и се харесва? Това е нормално и всеки един може да направи. Имаше и едни въпроси около една друга твоя песен. Много от нашите зрители ни писаха, в пресата излезнаха някакви неща около твоята песен за връщане. Беше замесено името на Кичка Бадурова. Тя беше кръстила своя спектакъл, ако не се лъжа, по този начин. Да. Какво се случва в крайна сметка? Има ли там някакво недоразумение? Не, това беше... Значи, Кичка Бадурова не било удобно да се обади на мен, да ме попита дали може да изпее моята песен, защото много я харесва. Тя е емигрантска песен за връщане. Да. И така извън България се пее, много се харесва. Тя беше се обадила на една моя близка, която пък тя ми се обади, ми каза, може, Кичка ме пита, неудобно е на теб да се обади, знае, че аз съм близка с тебе, може ли да направи тази песен, да изпее, просто да я пее на концерти. Да. Аз казах, да, нямам нищо против. Обаче после се оказа, че песента е първа заглавна на нейния албум. Така се казва и мотото на концерта и завръщане. Тя се беше включила. Но така или иначе след това с Кичка се чухме, разбрахме се и даже в последния разговор ме покани и на гости. Ако хода в Америка да й се обадя да и гостувам. Дал съм и тази песен, тя я пее и много й харесала, дори я сложила заглавна на нейния албум. Завръщането е заглавната песен на последния албум на Кичка. Много така от твоите песни, те хората не знаят, може би, колко много от твоите песни са станали популярни, колко песни от тези, които ти си композирал, всъщност са подарени на различни твои колеги, изпълнители. Продължаваш ли тази традиция? Ами, на много мои колеги съм писал песни, които станаха популярни, обичани, заглавни на албуми, не е само на Кичка заглавния албум. Ето и на Гуна Иванова "Поклон" с песен е първата песен, която може хората не знаят. Също е моя заглавна на нейния албум. Също не съм ти казал в предварителния разговор, че на Дения Пенчева "Сън сънувах" също е заглавната песен на албума и пак моя песен. И така нататък има много песни на много изпълнители от... И дори в различни така възрастови групи, ако можем да ги кажем. Да, и на... Примерно "Майчини сълзи" на Гуна Иванова, песента на Пирин Фолк. Песни, които са печелили награди. Награда на Лия песента "Старата любов ръжа не хваща" също е моя, на Джина Стоева. Ето, като говорим така за жени, много добре ти се отдават дуетите. Да. Винаги до себе си имаш едни много талантливи жени, които така много добре си, мога да кажа, че се допълвате в дуетите и са ти винаги много успешни. Как се получава това? Значи не знам защо мой глас може би е много подходящ и много бързо влиза в дуетната половинка, която среща в мен и се получава един страхотен синхрон. Аз наистина имам десетки, може би не над 12, онен ден ги мислих и ги изброих, някъде около 12 дуета имам с различни мои колежки, които някои много популярни, много хубави, но надявам се и от тук нататък планираш ли нови дуети? Новия дует, който ще направя... Сега малко загадна Николина Чакърлъкова в предишното наше предаване, че има идея вие да направите песен. Да, това ще бъде, аз ще продължа нейното загатване на една моя песен, която "Пътници по Спри", която направих, тя е тип шлагер песен. Аз Николина намирам не само фолклорна певица, тя е певица, която прекрасно пее и естрадна или поп музика, или забавна, или шлагер, или каквото и да бъде, и стари градски да пее. Нейният глас позволява това нещо. Тя е с отворен глас, близко, право естраден глас. Тя може да пее уникално и естрадна. А как така се роди идеята всъщност да направите дуетна песен? Мисля, че беше... Аз мисля, че някъде пяхме заедно, не пяхме някъде заедно и стана въпрос за тази песен. Тя беше харесала много
и предложи да я направим. И аз мисля, че това ще бъде изненада за зрителите. Аз много не искам да говоря за тази песен, но аз не по-добре. чух една малка репетиция, мога да кажа, днес да. с песента и наистина беше много интересно и мисля, че и на нашите зрители ще им бъде много приятно. Зрителите съм сигурен, че много ще я харесат, защото този тип песни така, с балканско шлагерно звучене, което е близко до фолклора, но малко по-различно, виждаме, че напоследък много се харесват. И оцелили сме вкуса на зрителите, ми се струва, с тази песен. Надявам се така в близките месеци да имат възможност да се насладят. Да се насладят и на тази песен. Дано. Да. Злато ми пари, имам ли приятели добри? Казват двама, трима стигат ни, да не бъдем никога сами. Казват двама, трима стигат ни, да не бъдем никога сами. Приятели, не сте сами, огън гори душите ни. Приятели, не сте сами, огън гори душите ни. Ето тази хубава песен, която чухме, е твоя също. Да припомним на нашите зрители, които може би са забравили. Красимира Александрова те пита: мислите ли да направите и други дуети с Гуна Иванова, като песента "Приятели", която е страхотна? Разбира се, аз така, ние сме заедно с нея в ансамбъла на армията. Тя ми е моя колежка, много се разбираме, ние сме приятели, така имаме приятелски отношения. С удоволствие, разбира се, тя е много ценна, много добра певица. С теб сме си говорили, че ти си от хората, които смятат, че авторската музика така е бъдещето на фолклорна основа. Че тази музика е бъдещето, че човек трябва, вие изпълнителите трябва да популяризирате такива песни, да не се разчита само и единствено на това, което са ни завещали нашите баби, дядовци и така нататък, защото в крайна сметка и бабите, може би, те вече са на изчезване. Песните, които взимаме от тях, вече са на привършване. Има все още песни, но най-популярните, най-хубавите си изпяха, може би, и по 10 и 20 пъти от 10-20 изпълнителя, примерно. Може би забелязваш, че авторска музика на фолклорна основа се харесва напоследък много. А мисля, че това е и бъдещето. За да се развива по някакъв начин, тази музика, която правиме, трябва да наблегнем на това нещо, примерно. Да има повече авторски песни на фолклорна основа, които дали са характерни с това звучение на интонационно звучение, което е от Пиринския край, или дали ще бъде, примерно, на тракийско звучение, или някакво друго, но трябва да наблегаме на този вид музика, да се развиваме, да има начин да развиваме. Може ли всеки да я прави? Защото едно е да искаш да правиш авторска музика, друго е дали всеки може да върви по този път. Има много хора, които имат желание да правят песен. Примерно казват, даже ми предлагат на мен, срещате се, ми искате или аз съм направил еди каква си песен, ми пеят, викам как сте направили, сега ще ви изтънаникам тя ми в главата и почнат да ми я тънаникат, да пеят и мислят, че са направили песен, но сега всеки един изпълнител, когато иска да изпълни някаква такава песен, той трябва да вземе песен, която е в... Те са много компоненти, които са важни, когато се избира една песен. Трябва да бъде песен, която отговоря на натурела на самия изпълнител. Да е направена така, че когато изпее той, да има гаранция, че тази песен ще се хареса. Каква е формулата да се хареса една песен? Ето такава, която е като приятели. Примерно мога да кажа, че това е една от песен, която много бързо нашите зрители, само след седмица, от когато тя беше запусната за първи път в ефир,
нашите зрители веднага започнаха да я търсят в поздравителните концерти, в писмата пишеха постоянно, че много им харесва. Каква е формулата за създаването на такава песен? Има ли някаква формула всъщност? Значи, когато се прави такава песен, аз съм слушал Тончо Русев, аз имам от него много песни и съм се учил от него. Всека песен, примерно, за да се роди една песен, той казва винаги така, човек има 10 ръце, казва от тук като почнеш, от единия пръст стигаш до другия, 10 песни, казва на една година и като почнеш да правиш повече, почваш да се повтаряш. Получава се самия да си крадеш от себе си. Той човек има капацитет, когато може да направи. Имам композитори, които им се дават поръчка и правят примерно 5 песни за един месец те ги гледат да направят. Не може така. Когато се прави една песен, трябва да има чувство, трябва да я почувстваш, трябва да олегне тази песен. А сега планирал ли си някакви, дошла ли е така музата, творческата муза, за да има много хубави песни? Да, ти може би ми потвърляш нещо, което аз да издам. Доста време, този път за тази песен, която ми подхвърляш ти, доста време отлежава в мен и може би имаше 15 варианта на тази песен, които постепенно изчистваха. Хайде сега да кажем на нашите зрители. Една песен, която мисля, че ще стане нещо като лице на телевизия Фолклор, една песен, която много изпълнители ще изпълнят. Да кажем на всички наши зрители, че ти пишеш песен, която да бъде изпята от много от нашите изпълнители, които всички зрители виждат от екрана, така най-любимите, може да се каже, техни. Една песен, която да е посветена за нашата телевизия, нали така, да си имаме песен за Фолклор. Точно песен за Фолклор. Мисля, че мелодията е много подходяща. Сега трябва да... това съчетание между мелодия и текст е много важно нещо. Трябва да намерим сега от тук нататък, да намерим един текстописец страхотен, просто да направим едно страхотно съчетание между музиката, след това минаваме към аранжимента и след това идва изпяването и тези всички неща са много важни, когато се съберат заедно и да се получи нещо хубаво. Сигурна съм, че на нашите зрители ще им бъде много интересно. Очакваме ги в ефира на Фолклор ТВ на телефон 0720 123. Очакваме вашите въпроси към Райко Кирилов. Tamburo moja, tamburo, ista si kako vinoto, od den na den što si postara, se poveke si podobra. Peja pesna tamburo za nas, za tvojite struni, za moj glas. Moram sudbo da se zboguvam i na drugi da te ostavljam. Pejam pesna tamburo za nas, za mine si od životveden čas. Tebe nekoj kete podmladi, mene noćta ke me hovadi. Очакваме всички наши зрители на телефон 0720 123. Има много нетърпеливи зрители. Ако искаш, можем да чуем откъде ни се обажда и първият наш зрител. Добър ден, здравейте! Добър ден! Здравейте, бихте ли се представили? Да, обажда се Леля Ани от Пловдив. Леля Ани от Пловдив. Искам да ти кажа, че това е една моя най-голямата, не обичам думата фенка, но жената, която най-много обича моите песни, тя всички песни мои знае и тя ме вдъхновява. Винаги ми се обажда, когато има, че аз чувствам като моя най-близък човек, може би, Леля Ани. Имате ли въпрос към Райко Кирилов? Ето, познавате го много добре. Райко Кирилов
те в цяла България има концерти, но към Пловдив не идва. Така сега ще разберем. Благодаря ви много. Сега ще разберем защо не идва към Пловдив. Идвам в Пловдив, бях, кога беше съвсем наскоро с ансамбъла на армията бяхме. Аз така, там е един сборен концерт, където така. Концертите се предполагам навсякъде в цяла България. Въпрос на време, ако си нямал скоро концерт да имаш, нали така? Да те очакват всички наши. Просто аз съжалявам, че ни казах да дойде да не гледа там. То много интензивно е всичко около нас. Така набързо става всичко. Имаме още един зрител на телефона, да чуем откъде ни се обаждат. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Откъде ни се обаждате? Здравейте! Обаждаме се от Пловдив. Райко, Вили и Ели ти се обаждат. Да, здравейте, пак. Много се радвам. Много приятели. Да, много приятели, да. Дъщери, много ти обичаме. Бъди жив и здрав и все така лъчезарен, обичаш феновите си. Благодарим ви много. Благодаря от сърце. Благодарим. Сега, ти ще видиш. Виж, Пловдив обича страхотно македонските песни. Дали ще е Варна, дали ще е независимо, да. Това е музика, която се харесва в цяла България. Но пък да чуем откъде ни се обажда и следващия наш зрител. Ало. Добър ден! Ало, здравейте! Ало, здравейте! Откъде ни се обаждате? Обаждаме се от град Плевен. Македонски се обажда. Когато Райко Кирилов запей, душа и сърце ми грей. Искам от името на повечето мои съграждани много да благодаря на Райко Кирилов, защото той за мен е пиринския славей. Възхищавам се на неговото творчество. И най-хубаво, че той сам композира и някои текстове пише сам. И много се радвам, но искам да му се даде по-голяма трибуна, защото той е единствения с Емил Димитров. Има той негова песен България. И тази песен, дето каза, преди малко аз съм я слушал в Америка. Прегърни ме, мамо, аз се връщам да целуна твоята ръка. Да. И за тази песен желая на моя приятел Райко Кирилов да поздрави всички български политици. И тази песен нека да има като обица на ухото. Не заради тех да ходиме в чужбина. Това за мен е най-големата песен. Да. Благодарим ви много. Вижте колко патриотично прозвуча. Трябва такива хора да имат. Значи те не стимулират тази вид. Тези хора ни карат да пишеме, да правиме, да пееме, да твориме. Всички, които се обадиха до тук. Да чуем и следващия наш зрител. Здравейте! Ало, здравейте! Добър ден! Дали ни чувате? Връзките са много натоварени. Това е трудно, може би натоварено, да. Ето тези песни, които са на патриотична основа, те са много важни. Да чуем и следващия наш зрител какво мисли. Добър ден! Добър ден! Откъде ни се обаждате? Добър ден! Извинете, аз съм от Плевен, от град Плевен. Намалете си телевизора, за да ни слушате през телефонната слушалка, защото става едно забавяне. Да? Да. Аз, знаете ли, господин Райко Кирилов, винаги съм го харесвала, защото той е един изключително мелодичен певец. Въпреки че моята професия, аз съм работя в хирургия, но на господин Райко Кирилов песните са изключително мелодични. Действат ли ви като лекарство? Той е голям ексет на сцената. Неговите песни са страшно смислени, страшно мелодични. И много пъти, когато някой каже дали той пее на червените или на зелените, аз откровено да ви кажа, не съм от червените, но когато господин Райко Кирилов пее, неговите песни са мелодични, с изключително богато съдържание. Да. Мелодични, той страшно стилно се облича и това му придава още на визията, външната визия му придава още един страхотен плюс. Пожелавам му Бог да го пази, да е жив и здрав и да радва все така всички, които го обичат. Българската публика. Благодарим ви много. Благодаря от сърце и аз на тази зрителка. На тази зрителка, от Плевен. Да чуем откъде ни се обажда и следващия наш зрител. Здравейте! Здравейте! Обаждам се от Варна. Красива Варна. Да.
Бих искала да попитам вашия гост, тъй като тук има много почитатели, сте направили голям концерт скоро във Варна. Ще има ли концерт във Варна? Имаше концерт с Глория, но тогава е минало много време. Това беше много Това е било, предполагам, преди Да. много години. Ще запомним този въпрос. Да. Ще ви отговорим само след минута, като чуем и още един зрител. Телефонните линии са претоварени, Райко. Ама ти забелязваш ли, че са от цяла България? Да, но и забелязвам, че има много жени, които се обаждат. Какво им правиш на тези жени? Ще разберем на малко Николина по-късно. имаше много мъже. Така че... Добър ден и на следващия наш зрител. Здравейте! Ало, Здравейте, господине. Откъде се обаждате? от Стенско, Кюстендил. Така. Имате ли въпрос към нашия гост? Един мой велик приятел. Виждам. Благодарим ви. Това е кмета на, познах го по гласа, кмета на село Стенско, кмета с най-дългодишен мандат, 7 мандата кмет, между другото, един страхотно чувствителен човек и винаги плаче на моите песни. Значи това е с такава душевност човек. Поздравявам го него и всички, които се обадиха до тук. Да чуем още един наш зрител. Добър ден! Извинявам се. Здравейте! Бихте ли се представили откъде сте, как се казвате? Ало? Да, чуваме ви чудесно тук с Райко Кирилов. Обаждам се от Шумен. Чудесно! Имате ли въпрос към Райко Кирилов? Да, изключително много ми харесва вашето предаване. С нетърпение очаквам песните на мой любим певец Райко Кирилов. Благодаря. Винаги със сълзи на очи слушам песента му за връщане. Обичаме от сърце, обичаме него, защото нашите деца са в чужбина и с нетърпение ги очаквам и те да се завърнат при нас, да ги пригърнем, да ги целуним така, както той пее в песента си. Обичам те, Райко. Продължавай да радваш все така хората по света. Благодарим ви много за хубавите думи. Благодаря. Тези неща са достатъчни да те накарат да Това твориш. Това е най-важното нещо, за да може човек да правиш. твори. Може тази песен, която сега ще видят зрителите, да звучи за всички, които... Всички, които се обадиха, искам да ги поздравя, да им благодаря, да им кажа, че те са нашия стимул, на мен, на всички мои колеги, на тази прекрасна телевизия, един стимул, за да работим напред така. Както дар Господ, който ми е дал, да я нося в моята душа. Там, където и да аз, в моята кръв ще вика твоя глас. Само с тебе аз съм у дома. Свята моя българска земя. Да споменем за нашата зрителка, която се обади от Варна. Попита дали ще имаш скоро концерт там, да й отговорим все пак на въпроса. Аз преди, може би тя не е разбрала, защото преди седмица, 10 дни някъде беше, имах концерт във Варна центъра, в голямата зала, която имаше празник на военноморските сили. И залата беше пълна, един много голям, много хубав концерт се получи. Не бях сам, там бях... Но предполагам, че скоро ще има отново концерт, така че ще може и ние да я зарадваме. Просто може би трябва да следим много внимателно какво се случва. Исках да кажа това, че тези песни, които пеем, дали ще е във Варна, в Шумен, в Плевен или различни краища на страната, ти забелязваш, че навсякъде тези песни се харесват. Да. Особено още не се обадил никой от Северозападна България, но не мога да си представиш там този край колко се харесва тия песни. Имаме зрител на телефонната линия, нека да чуем пък сега, може да ни се обаждат от Северозападна България. Добър ден, откъде ни се обаждате и как се казвате?
Добър ден от Виноградец, семейство Влайкови. Искам да поздравим Райко Кирилов за неговото много добре представяне навсякъде, където е пял и страната, и да му пожелаем много успехи на него и на семейството му. Благодарим ви. Имате ли въпрос към него? Да го попитам къде се загуби толкова време, няма го да ни пусти. Последния път, когато бях в Виноградец, беше на изборите. Преди няколко месеца беше. Да. Аз имам много приятели, страхотни приятели имам там също. Това е Пазарджишко. В цяла България, нали така? Страхотни приятели. Просто... Вашата работа е много хубава, защото виж с колко много хора се срещаш от цялата страна. Да, това е хубаво, че оставаш някаква следа, когато отиваш при тези хора. Създаваш контакти. Това са хората, които, където и да отидеш, ти няма начин да останеш така, да не дойдат да ти се обадат приятели, това с годините натрупване, това пътуване наши из страната. И да при чуем къде ни гледат и следващите наши зрители. Здравейте! Ало! Здравейте! По-смело може да се включите в нашия разговор с Райко Кирилов. Откъде ни се обаждате? Обаждам се от Велико Търново и се да попитам, господин Кирилов има две много хубави песни, Рано моя и Само обич. Дали скоро смята да им направи клипове на тях? Да. Ще отговоря. Тази песен Рано моя, Мария хареса страхотно. Тя каза, тая песен ми харесва страшно и исках в коледната или новогодишната програма. Спомняш си за тази песен, аз ти я пуснах. Тя има в интернет, там сигурно се я чули. Имаме много зрители на телефона, ще продължим. Това е една много хубава тема, която малко по-подробно ще си поговорим с тебе и за тази песен, да чуем откъде ни се обаждат. Здравейте! Ало, здравейте! Добър ден! Да, в ефир сте, кажете. От Бургас се обаждаме. От Бургас? От Бургас, От Бургас. Да. Малко има някакво забавяне. Благодаря ви много, опитайте и малко по-късно да се обадите. Имаме още един зрител. Здравейте! Ало! Добър ден! Връзката нещо има. Връзките. Здравейте, откъде ни се обаждате? Ми обаждаме се от град Плевен. От Плевен, много сериозно присъствие има днес. Какво бихте попитали Райко Кирилов? Пожелавам на Райко Кирилов цялото щастие на земята и все така да пее и да ни радва. Имате ли си любима негова песен? Всички му песни са ми любими. Да, благодаря от сърце. Да чуем и още един зрител, който те търси. Няма да може да си кажем нищо. Няма много да си говорим, но днес ти си ми обещал, че това е посветено деня на зрителите. Да. Добър ден! Добър ден, чувате ли? Много добре ви чуваме. Откъде ни се обаждате? Обаждам се от Нова Загора. От Стара Загора, да. Нова. От Нова Загора, извинявайте. Райко Кирилов, спомня ли се преди 12 години, че пява в село Кортен, Новозагорско? Че преди 12 години си пяла в тяхното село. Да. Предполагам, че е пял на още много места. Има ли кътче в България, където не си обиколил? Мисля, че ако село... Да, слушаме ви много тихо и... Благодаря, защото много тихо ви чувам. Връзката беше. Да. Пял съм навсякъде почти. Значи, ако има села под 200-300 човек, тогава не съм пял. Над 500 нагоре сигурно навсякъде съм пял в цялата страна. От много години. И просто аз си спомням първите така мои посещения, когато това беше някъде 96-7 година, когато тръгна да концертирам. Имаше места, където читалищата ги отваряха за първи път от 10-15 години и беше претъпкано с хора. Казват, че не са помнили от времето на тогава. От времето на Емил Димитров и Лили Иванова толкова много хора да се събирали в тези читалища. Това беха времето след 90-те години, промяната, когато стана. И така аз бях едни от първите хора, които тръгнаха да концертират в страната. Нека за всички,
Това е, може би, едно от най-хубавите неща, които да бъдете толкова близо до хората, които обичате, да имате такава хубава музика, да правите такава хубава музика и може би това е най-прекия начин да стигнете до зрителите. Ето една жена каза, че нали, за партии и така нататък. Аз мисля, че музиката и това, което творите, той обединява хората и не ги разделя. Вие не я отцветявате в някакъв цвят. Значи, ние носили сме негативизма на когато отидеш да пееш на някаква предизборна кампания, примерно, но нас не канат. Ние не можем да делиме хората. Когато отидеш, не мога да кажа, примерно, на червени или сини, или които не мога да кажа червените да излезат, да останат само сините в примерно. Аз пея за тези. Ако искаш за всички хора, които до сега ни се обадиха, за всички, които обичат твоето творчество, да чуем една много хубава песен. Нека да ги поздравиме. Да ги поздравим с тази хубава песен. Да им благодарим и за стимула, който ми дават да творя. Слънчев огън в твоите очи, нежен вятър в твоите коси. Щом видяхте, аз познахте, че това си ти. Щом видяхте, аз познахте, че това си ти. Аз не търсех моята съдба и не чаках аз любовта, но видяхте и познахте, че това си ти. Но видяхте и познахте, че това си ти. В теб влюбих се на шега, в живота мой е така, но не мога без теб сега. Само ти си любовта. В теб влюбих се на шега, но така е в любовта и не мога без теб сега. Няма как да се спася. Тази хубава песен звуча за всички наши зрители. Поздравяваме и много специално Тошко Грозев от София. Да споменем, за да не пропуснем, тъй като телефонните линии са толкова натоварени. Има много хора, които искат да се свържат с теб. Да чуем кой сега е на телефонната ни линия. Здравейте! Здравейте! Откъде ни търсите? От Лом, от Дунавския край. Така, ето Райко искаше да чуе някой от този край. На България съм ние също много го обичаме от този край Дунавския. Имате ли въпрос към него? Аз съм, Зоя Апостолова се обажда. Да. Здравей, Райко. Здрасти, Зоя, че това е заместник кмета на Лом, предишния мандат. Да, предишния мандат. Да. Една много интелигентна дама, която пише и така нататък. Ние сме приятели от много години. Имате ли въпрос към Райко Кирилов? Аз въпрос нямам, но искам да поздравя това прекрасно момче, чудесният българин, прекрасният човек с чудесните си изпълнения и само добри пожелания да ни радват прекрасните си песни и да каже, че той е един балсам за сърцата и душите ни, да ни е жив и здрав. Благодарим ви. Благодаря ти в сърце. Благодаря. Здравейте и на следващия наш зрител. Откъде ни се обаждате? Ало. Добър ден. Откъде ни се обаждате? Явно връзките са претоварени. Линиите. Много хора казаха, че твоите песни им действат като балсам, че ги отпускат, като едно лекарство. Дамата, която се обади и каза, че работи в болница всъщност и това, което нея я лекува от предишната наша зрителка от Шумен или не знам къде точно беше, но казаха, че тя в твоите песни намира лека и
Аз искам да кажа нещо, което много работи казахме, но не казахме нещо много съществено, много важно. Искам да кажа, че тези песни, моите песни, които съм направил, достигат благодарение на една такава българска телевизия. Ако няма тази телевизия, как тези хора ще се насладат на тези песни, на тези клипове? Останаха много малко на пръстите, не на едната ръка, на 3 пръста сигурно телевизии, които излъчват български, истински български телевизии или предавания. И предавания няма вече. Това е телевизията, която дава възможност. Това е връзката между нас и зрителя. Да чуем и нашия зрител от Бургас. Ето, благодарение на който осъществяваме днес тази връзка. Здравейте! Ало! Здравейте! Здравей! Здравейте! Можете да си намалите телевизора, за да ни слушате директно от телефонната слушалка. Ще помоля всички наши зрители. Телевизора не слушам. Само от телефона. Така, имате ли въпрос към Райко Кирилов? Харесвате ли го? Ами той не е наш фен. Ало? Да, чуваме ви. Много го харесвам, той е фен на нашето семейство. Той е фен на вашето семейство. Да. Даже не гасим телевизора, за да го гледаме на тази телевизия, на тази програма, но много рядко го пуска. Защо така? Сега ще разбереме нашите колеги, ще попитаме защо така рядко ще се скараме. Благодаря ви. Благодаря ви много. Много се радвам. Това значи, че Фолклор ТВ се гледа толкова много. Да, навсякъде. Дори в Сливница, където ни очаква следващия наш зрител. Сливница. Добър ден! Май сигналът прекъсна по някакъв начин. Виж, в цяла България, наистина това е много хубаво. Какво ти е впечатлението? Ето, защото ти пееш македонски песни, така можем да ги кажем по-шлагерни, авторските. Да. В цяла България ли това се харесва или има места, където пееш друга музика, където... Значи аз, моята програма така подреждам, че пея и естрада, и музика, мои популярни неща, шлагерни, нещо подобно на това, което с Николина сега ще направим като дует. На всички ще ни бъде много интересно да разберем какво ще се случи. От Врачанско ни очакват. Добър ден! Здравейте! Явно има някакъв проблем в телефонните линии. Нашите колеги ще се опитат да го разрешат. Имам тук писма, въпроси, които са пристигнали до теб благодарение на нашата електронна поща по Фейсбук. Лили Тенева казва така. Взаимствала съм въпроса си, но ми е много интересно какво мисли Райко Кирилов за него. Според Агата Кристи, голямата амбиция на жената е да вдъхва живот. Каква според Райко Кирилов е амбицията на един мъж? Каква е твоята амбиция? Мъжът трябва да помага, за да се вдъхне този живот. Трябва да помага на жената. А пък ние с нашите песни, примерно, вдъхновяваме всички и мъже, и жени. Нека да видим как ги вдъхновяваме. Да, да разберем как ги вдъхновяваш в Русе. Добър ден! Влада. Здравейте! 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 От Русе се обаждам. Много ни е приятно да ви чуем. Да. Райко Кирилов, аз от млади години, аз съм влюбена в този хубав мъж. Той е на сърцето и на душата ми. Пожелавам му от все сърце много, много, много здраве и да ни радва със своя прекрасен глас. Благодаря ви много. Благодаря от сърце. Русе, между другото, една част от България, където много посещавам. Аз много пъти. Така много се да знаеш, че... Сега ще отидем и до София, където пък още по-често според мен посещаваш, нали така? Добър ден! Ало! Затвореният зрителят не успя да ни изчака, не беше достатъчно търпелив.
навсякъде концертирате. Къде имаш така, скоро имаш ли концерти, наближават Коледа, Нова година? Предполагам, че си много ангажиран. Да, за Коледа, за Нова година имаме много ангажименти. Нашите взаимоотношения създали се през годините, но от много места ти се обаждат, просто преценяваш, като да не обидиш едни или други приятели много, ти виждаш колко хора се обаждат, много от тях така, и с изпитано приятелство през годините. Аз обичам много, ти забеляза ли, че, не знам дали забелязаш, че от всякъде цяла България се обаждат, обаче нашия край тук, македонски е много малко. Най-пасивен, нали? Да. И за това за тях можем да ги поздравим с тази хубава песен, всички от македонския край. Вода на Вардаро, море сокол пие, вода на Вардаро. Янеле бело гърло, Янеле кротко ягне. Не можем да се наприказваме днес с теб, защото имаме много зрители на телефона. Нека да чуем откъде ни... Днеска е деня на зрителя. Днеска е деня на зрителите. Рядко се случва, за това са и толкова активни. Здравейте, откъде ни се обаждате? Ами от Руси ви се обаждам, госпожо. Много ни е приятно да ви чуем с Райко Кирилов. Да, радвам се и аз. Харесвате ли неговите песни? Искам да се обърна към Райко Кирилов. Кога ще има дует с Йорданка Вържийска? Благодарим ви. Имаше такъв още един въпрос на Виолета от София. Да, един дует, който е познат, популярен. Искам да кажа, че да благодаря на телевизия Фолклор, който ни подари един такъв дует, заснени и не направи. Нашите зрители скоро ще го видят, ще видят неговата премиера в ефира на Фолклор ТВ. Имаме, ето защото каза от македонски край, виж от Дупница ни търсят по-близо до македонски край. Добър ден, откъде ни се? Обаждате ли се от Дупница? Как се казвате? Ало, обажда се Георги от Дупница. Да. Искам да поздравя Райко Кирилов, да е жив и здрав и с неговият рожден ден, който беше на 9 септември. Да. От цялата нова махала на град Дупница, на Борческия град, му желая здраве и щастие и все така да ни весели и до година напролет да гостува в нашия град в обновения площад, открит от другаря Борисов. Благодаря. Много хумор имаше всичко това и много точни думи. Благодаря много на зрителя, който да. От Враца също ни очакват. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Ало? Да, чуваме ви чудесно. Имате ли въпрос към Райко Кирилов? Приятелю Райко, Илия Травков се обажда. Това е един мой голям приятел. Невероятно. Искам специално да те поздравя от сърце, от мое име, от многобройните твои фенове в Северозападна България, да ти пожела от сърце всичко най-хубаво на теб и на ТВ, телевизията, която имаме възможност да те гледаме и по-често да те виждаме в нея. Обещаваме, че ще го пускаме по-често. Благодаря. Това е един от най-големите мои приятели. Искам да го поздравя във Враца. Това е така стожера на Враца, който е един от ръководителя на спорта в България. Един така голям... Сега от Враца ще се прехвърлим в Белоградчик. Да, добре. Добър ден! Ало, добър ден! Здравейте! Белоградчик Михайлова се обажда. Искам да поздравя Райко Кирилов за хубавите песни, за хубавите концерти, които прави и да не ни забравя. Аз съм сигурна, че няма да ви забравя, Райко Кирилов. Белоградчик, да, ходих и мисля, че тази година там искаха сръбски песни. Там пях сръбски песни. Спомням, даже бяхме с Александър Илич и Биляна Ефтища, заедно пяхме. И той ми подари една песен, си спомням една хубава сръбска песен, която много ми хареса. Да чуем коя е любимата песен на нашия зрител от Свети Влас.
Здравейте! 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 Имате ли въпрос към Райко Кирилов? Обажда се Мария Алексеева от Свети Власт. Здравейте! Аз съм една възрастна жена, обаче много обичам песните на Райко Кирилов. Поздравявам го за разхубавите песни. Дори съм научила, може би преди 15 години, научих сина да играе на една негова песен "Хоро се вие". И скоро я открих по интернет, как внучето ми я откри, я записах. И тъй като направих в селото, открихме пенсионен клуб и сега вече към групата казах на групата тая песен и я пеем редовно. Чудесно, ето така се чувствате. Благодарим много по-близки с Райко Кирилов. Да, радвам се, поздравявам ви всички да пеете, да се радвате на тези хубави български песни. Благодарение на песните достигаш в всички домове. По някакъв начин си в всяко едно семейство, мога да кажа. Приятел, син. Задаваш ли си въпрос, защо достигам? Благодарение на Фолклор ТВ тази музика се лее в домовете на хората. И аз адмирирам и благодаря, защото всички ние, които правиме продукция, ако няма Фолклор ТВ, как ще стигнем до хората? Имах скоро един много известен изпълнител от една група, няма да кажа коя, го срещам, естрадна група, бивша, много известна, и му казвам: издавате ли какво става Ноев? Да, казва, издаваме, ама ние си издаваме и ние се слушаме, защото няма трамплин, няма място къде. Значи, ето това е Фолклор ТВ. Дава ти възможност навсякъде да те видят, навсякъде да те чуят. И се радвам, искам да благодаря на ръководството на тази телевизия. Знам, че е много трудно в тези години да се поддържа една такава телевизия. Ние всички с каквото можем ще помагаме, за да го има това нещо. Вие обогатявате нашата телевизия с толкова хубави песни. Очакваме още много красиви песни от теб. Знам, че през 2013 година ще зарадваш нашите зрители с едни много красиви изпълнения, от които съм сигурна, че всички ще останат много изненадани и очаровани. И почитателките, които се обадиха днес, ще се отруят. Те сигурно има още много, но просто няма възможност с линиите сигурно да се... Благодаря ти много, че беше мой гост. От все сърце ти желаем целият ни екип много творчески успехи. Винаги си добре дошъл в нашето предаване. Дали е възможност да кажа аз някакво думи? Искам да благодаря, искам да ви кажа, че благодарение на вас аз се чувствам като седно се връщам в моя роден край от много време, от много години. Благодарение на вашето отношение към мен и ме карате да творя, карате ме да правя тези хубави песни. Аз виждам, че вие сте направили вече затворен цикъл. Прекрасна водеща, прекрасен продуцент в лицето на Васко Циров, танцов състав, танцови състави, певци като Николина, оркестри като тук. Всичко е много хубаво. Важното е, че се творят много хубави песни. Благодарим ти много. И аз да благодаря на този прекрасен град за това гостоприемство. За моят глас морам съдбо да се сбогувам и на други да те оставям. Пея песна тамбуро за нас, замина си от живот в един час. Тебе некой ке те подмлади, мене ночта ке ме холади. Тебе некой ке те подмлади,